Като гледам цветовете, колко са различни, това са всички цветове на дъгата, дъгата, цветове и разни други работи, се сещам за това, което ще се състои утре на 12-ти, София Прайд. Мила Роберт е една млада, талантлива певица, актриса и човек на изкуството, която ще ни говори за това нещо. Ето, Анди е голям фен на Мила. Те бяха заедно в черешката. Мила, кажи ми, как така толкова рано сутринта, в неделя си толкова свежа? О, благодаря много. Ами няма време за губене. Трябва винаги да сме свежи, живота е прекрасен. Човек, ако иска да е ранобуден в неделя сутрин, трябва да има дисциплина събота вечер. Да, може да се прибере късно, но просто трябва да пие малко по-малко, отколкото нормално би пил. Отново ще си част от София Прайд. Разкажи ни повече. Тази година Прайд ще се случи на 12 юни. Което за мен е голяма радост, защото не вярвахме, че ще има живо шествие, но ще има и ще бъде много приятно и се надявам хората да дойдат. Ще има много готини изпълнители, аз съм част от тях. Какво би казала на всички хейтери по улиците, които ще се възмущават? Такива винаги има, за жалост. Ще им кажа, че няма нужда от това. Трябва да се обичаме и да се приемаме такива, каквито сме, защото това всъщност само на тях им тежи. Ако те се ядосват. Той на тях им пречи. Иначе ние сме си добре, дето. Не мразим. Забелязвам напоследък, че новото поколение, така нареченото Gen Z, много не вярва в хетеро и хомосексуални връзки. Сега вече сякаш всички са fluid sexual, pansexual, всички харесваме, всички, стига да са ни симпатични. Смяташ ли, че е така и че след няколко години вече няма да има гадже мъж и гадже жена? Ами просто падам си по някой, без значение той какъв е. Това ще е много практично, въпреки че може би за себе си не мога да кажа такова нещо, но кой знае, никой не знае, може в някой момент да си харесвам някоя мацка. Нямам никаква идея какво ще се случи с мен. Его Трип е името на албума ти. Кажи ми как да се справим с его проблемите си. С дишане. Всеки път, когато усетиш, че нещата не вървят на добре и егото ти излиза на преден план и почва да говори някакви глупости, от които после ще те е срам, просто такъв. И си окей. Връщайки се назад към по-първите ти артистични изяви, какви ги намираш? Харесваш ли си ги? Да, честно казано се радвам, че някакси нещата ми се случваха тогава с абсолютна лекота. Когато не казвам, че сега не ми се случва, напротив. Имам я просто... Сега мисля малко повече за това какво искам да се получи. А тогава малко беше... Давай да даваме, пък каквото стане малко. Е, такава беше, което е много сладко. И може би е било и от това, че бях така студентка, 21 годишна, Сега съм вече човек с диплома на 24 години. Да, диплома не я ползвам. Но пък все пак, нали, по-така се замислям за нещата. И как ще мине лятото на едно момиче с диплома? Лятото планирам да отида във Варна и да работя по втория си албум, който вече съм започнала. И смятам да имам концерти, което за радост вече е възможно. Свалките по морето по-лесно ли се случват от свалките в София? Зависи от човека. Мисля, че ако човека, с който се сваляш, сте на един вайб някакси, няма значение от локация, има значение въображението ви. Как да я направите готино тази свалка. Много теми има наистина, готина е Мила. Това, което каза за дишането, за диши, се сетих как Йоко Оно е впечатлила за първи път Джон Ленън. Знаете, че го е впечатлила по такъв начин, че той е вечно нейн. Тя е правила инсталации. Това става за средата на 60-те години. Една от инсталациите е било трябва да се изкачиш по една стълба и изкачвайки се по една стълба, намираш някакъв надпис, който е много малък и който трябва да се прочете с лупа и на този надпис е било написано «Дишай». Mm-hmm. Така че това е това нещо. Относно Прайда, боже мили мой, аз продължавам да имам някакво странно отношение към това нещо и ще ви кажа защо. Защото, аз възприемам хората по един и същи начин. Защо е необходимо, в смисъл, хората с различна сексуална ориентация, защо е необходимо те постоянно да искат да изтъкват, че са по-различни от нас? Знам, Анди, какво е. Правата, че... Ама това не е малко. Това не е малко. Какво друго?
На нас, ако ни, нали, на хетеросексуалните, ако ни бяха, нямахме тези права, не можем... Кои права нямат те, да речем? Ими не могат, например, да се женят. Ето едно право, което е свързано, говорили сме го още, още неща. Давам ти един колко пример. Двойки, колко двойки хетеросексуални живеят без брак? Да, и живеят окей. Сега, за да не влизате в такъв личен спор, аз тук съм по-склонна да мисля, че наистина техните права дълго време са били ограничавани. Дълго време, ама сега, окей. Право. Но, искам и нещо друго да кажа. Първо, научих от видеото, че Мила е започнала да работи върху втория си албум. Добре. Тук, когато беше лично ме покани да речитатив, трябва да кажа няколко изречения. Мила, спомни си. И една друга тема има, освен този прайд, която също така се замисли за нея. И понеже тя минава по някакъв начин през нашето предаване днес. Затова, че човек трябва да се приема такъв какъвто е. Да, така е. Примерно ти имаш различна сексуалност, ти си малко по-пълен. Не би трябвало това да ти е някакъв проблем. Но, аз казвам едно но. Има някои неща, върху които ти можеш да поработиш и можеш да подобриш този, който си. Примерно ти си недисциплиниран. Дарко не може да отиде на репетиции на това. Може да стане по-дисциплиниран. Може. Малко е напълнял. Започва диета, както ти направи. Не знае езици, което е абсурдно, примерно, в днешния свят. Решава и по... Тоест, за много хора, когато има така и куп кусури, и казват, ми аз съм пък такъв и няма да се променя, и който не ме харесва, да не ме харесва. Ти си бъди такъв, какъвто си като същност, но това не означава, че не бива да стремиш пък да станеш по-добър. Да се развиваш там, като където личност, можеш. Или пък, примерно, си по-консервативен. Ти се опитват нови неща. Не искаш да пробваш. Ами да, обаче, трябва един млад мъж, който те потикне така леко. Да те защо бутне да полетиш като лястовичка. Защо само млад мъж може да защото да младите мъже имаме повече енергия от възрастните мъже. Доста по-старомодни сте в много отношения. Но пък една друга тема ми хареса. Много харесва Мила Робърт, че толкова над нещата. И другото, което е смешно, само като каза, утре дали няма, пита репортерката ни, дали няма връзките да са просто връзки, тя много практично. Би било много практично. Но тя каза така, тези, които мразят, на тях им тежи. Тези, които ни мразят, на нас си ни е добре. И то е така, така че човек трябва да се лиши от тази емоция негативна. Не става просто за омраза тук, още не става просто за омраза. Не, така, Юли, те са толкова агресивни хейтерите по тези паради, че да. И аз не съм съгласна с теб тук, с право воюват за правата си и това, което казваш, още не си прав. Много хетеросексуални двойки живеят без брак, но имат право да сключат брак, ако искат. Много е силно, нека да се борят. Но не сключват никога. Това е техен проблем, но имат право, ако искат. Имат право, да. Говорим за права. И това може да облегчи доста трудности, които могат да възникнат, чисто бюрократично дори, заради бюрокрацията. Но както и да е, той казус. Можем да включим тук и зрителите, понеже им зададохме въпрос. Днес така се преминава през предаването темата за чуждото мнение, как се възприемаме и какво правим, за да влизаме в някакви рамки. Имаме доста интересни отговори, само да ви кажа, че оказва се повечето хора, които ни гледат предаването, изобщо не ги интересува чуждото мнение, ама изобщо не им пука за чуждото мнение. Така, така. Не на мене тези. Така, първо, Генчевски пише, част от живота ми премина в един друг строй, където червените връзки и вратовръзки изграждаха еднаквото ни битие. От ранна детска възраст влизаме в графа условности и това влияе на държанието ни по-късно. Моят житейски път често не преминава в очертаните коловози и съм доволна от това. Характера ми е гъвкав и смея да кажа устойчив, без да се налага да правя компромиси на всяка цена. Имаме и така, зависи от мнението и ситуацията и от... Да, и че е мнението. Интересни са ми мненията на близки и приятели, това не означава, че ще направя нещо според техните очаквания. Мисля, че мнението от непознати също е добре да се чуе. Понякога мога да открия нещо хубаво, което никога не съм предполагала. Да, това е ценно. Понякога близките са склонни така да... По-хубави неща да ти казват, отколкото заслужаваш в даден момент. Не е ли така? Така е. Е, така е. Има го. Ама човек... има го и обратно. Има го и обратното. Да, да. Аз много съм щастлив, когато близък е откровен и ти каже някои неща. Да. После също ще ти така ни пишат, че човек не трябва да живее според очакванията на другите, защото в края на деня не е важно дали другите те харесват, а дали самият ти си удовлетворен от решенията. И това е нещо, в което аз също доста вярвам. Разбира се, то всичко е с нюанси. Деца вика, този живот го живее за себе
си, не за околните. Колкото повече слушаш чуждото мнение, толкова по-нещастен ще бъдеш. Съгласни ли сте вие? Не, аз мисля, че както винаги трябва да има баланс. Да, трябва да има баланс. Да, да си слушаш твоя глас, ама се вслушва и в чужд глас. Сега ли е момента да се вмъкне или сега? Да, вмъквай се. В смисъл такъв чуждото мнение, говоря за близките. Да. Една сутрин, януари месец, събуждам се, ставам вкъщи и жена ми каза, ал какъв корем си пуснал? А, сега, така. Аз че не се чувствах вече комфортно в тялото си следствие на това залежаване покрай тази пандемия. Mm-hmm. Факт. Но когато тя го каза, ал какъв корем си пуснал, е сега, нали, вече съвсем друго нещо. 6 месеца по-късно, mm-hmm, нещата са съвсем променени. Така е, Даре. Така че да помага някога чуждото мнение. Човек трябва да е в баланс.